Следващата задача, която ще предложа на вашето внимание, е следната. Разстоянието между две хижи е 24 км. Ще означим с точка А първата хижа, с точка Б втората хижа. Едновременно един срещу друг тръгнали двама туристи, като първият се движил със скорост 3 км в час, а вторият със скорост 4 км в час. Какво разстояние изминал всеки от туристите до срещата, ако първият направил почивка от 10 минути? Задачата ще решим отново с помощта на таблица. Ще означим с S пътя, който е изминал всеки от двама туристи. С V ще означим техните скорости на движение, километра в час мерна единица, и с T часовете, в които са се намирали в движение. В първия ред турист от А ще го означа по този начин и в третия ред туристът от Б с TB. Тъй като са тръгнали едновременно, първият се движи с 3 км в час, ще попълним на първият данните в съответната колонка 3 км в час, а вторият се движи с 4 км в час. Попълваме 4 км в час за вторият. Първият, отново да погледнем графиката на движение, изминава разстоянието от А до С. С е мястото на срещата, а вторият изминава разстоянието от Б до С. Така че първият изминава АС. АС е пътя на първият и отсечката БС е пътят на вторият. Сега обаче забелязваме, че двамата не са се движили по еднакъв начин, защото първият е направил почивка от 10 минути. Нека да означим с хикс часа времето на втория турист, защото вторият турист не е спирал да почива, той през цялото време се е намирал в движение. Тъй като първият е правил почивка от 10 минути, това означава, че той се е движил 10 минути по-малко от другия. Докато първият си почива, вторият продължава да върви. Затова ще изразим първо 10 минути ще превърне в час. Това са 10 60 часа. Съкращаваме на 10 и окончателно получаваме, че разликата във времената на двамата е 1/6 часа. И така, ако вторият турист се движи с хикс часа, то първият с 1/6 по-малко, неговото време ще бъде хикс минус 1/6 часа. Използваме формулата, че пътя е равен на скоростта по времето и изразяваме съответно пътя на първият, скоростта 3 по времето му е хикс минус 1/6 и вторият скоростта е 4, времето е хикс, 4 хикс. Важно е да означим допустимите стойности за часовете хикс трябва да бъде по-голямо от 0. Съставяме уравнението като сбор на пътищата на първия плюс пътя на втория. Окончателно ни дава цялата отсечка между двете хижи АБ, която на нас ни е известна. Това са 24 км. И така получаваме 3 по хикс минус 1/6 пътя на първия плюс 4 хикс пътя на втория и сборът от пътищата дава цялото разстояние 24 км. Разкриваме скобите. Решаваме уравнението и получаваме 7 хикс е равно на 24,1/2. След като разделим двете страни на 7, получаваме, че хикс е равно на 3,5. Тоест 3,5 часа е времето на туриста от хижа Б. Ние трябва да отговорим какво разстояние е изминал всеки един от двамата. Разстоянието, което е изминал първия, е
отсечката АС и е 3 по хикс минус 1/6. Така че разстоянието на първия АС е равно на 3 по 3,5 минус 1/6. След като го пресметнем, получаваме 10,5 минус 1/2, което е 0,5 или 10 км. Първият е изминал 10 км. Вторият е изминал разстояние 4 хикс. Хикс е 3,5. 4 по 3,5. 4 по 3,5 е точно 14 км. Действително 10 км, разстоянието от АС е 10, разстоянието от БС е 14, сборът е 24 км.